Здравей, мадам. Да ви изведа на кафенце? Не. Добре. Тогава все пак да ви взема номера за всеки случай, ако си смените решението. Добре, айде от мен да мине. Пиши. Ще се боря за теб. 0899 45 55 51. Чао. Ама... A few minutes later. Angel Cosmetics, с какво мога да бъда полезна? Едно червонокосо пиленце ми даде този номер. Все пак исках да я поканя на вечеря, на ресторант, на кафенце. Ами да, господине, абсолютно точния номер ви е дава момичето. Околовръстен път 325, Angel Cosmetics. Чакай. Какви ангели, какви косметики, какви 5 лева? Какво се случва тук, бе? Ами господине, извинете, ама е 21 век. Ако си мислите, че стават толкова лесни нещата вече, сериозно се заблуждавате. Тук момичето даже си е харесал едни комплектчета маски за коса. Заповядайте, купете и ги вземете. В смисъл, всичко ли трябва да ви обясняваме на вас, мъжете? Околовръстен път 325, казваш. Ще видим тази работа.